Разопаковане и основни настройки на реле за мониторинг на напрежение с управление на ток Zuber CV2. Zuber CV2 надеждно защитава свързаните електрически уреди от високо и ниско напрежение, прекъсване на нулевото проводник и също така ограничава тока или потреблението на енергия. Релето за мониторинг на напрежение се предлага в 4 рейтинга – 32, 40, 50 и 63 ампера. Имаме модел с 63 ампера за преглед. Има два цвята на подсветката на екрана за избор – бяло и червено. В оригиналната кутия има инструкции. Тук са електрическите и монтажните схеми на свързване, гаранционна карта и описание на настройките. Гаранцията за реле за мониторинг на напрежение Zuber е 5 години от датата на покупката. Нека да разгледаме по-подробно самия корпус. Релето за напрежение заема два модула върху DIN шина, което е изключително удобно, когато има малко пространство в панела. Zuber CV2 има два екрана, които са скрити зад тънка пластмаса. Първият екран показва напрежението, а вторият показва избор на ток или мощност. В настройките вие сами избирате кой втори параметър да бъде мониториран. Устройството е етикирано с баркод, основни технически параметри и уникален сериен номер. Устройството е изработено от поликарбонат с класна запалимост V0, най-добрият пластмасов материал според изискванията за противопожарна безопасност. От задната страна на корпуса има специални вентилационни отвори за отвод на топлината. Релето осигурява и защита срещу прегряване, например в случай на лош контакт на терминалите по време на инсталацията на релето. Температурният сензор е поставен вътре в корпуса, по всяко време можете да разберете температурата, като натиснете бутона I за 16 секунди. Всички релета Zuber измерват напрежението с висока точност, благодарение на алгоритъма TrueRMS, който филтрира излишните смущения в мрежата. Настройката на релето започва с настройване на долните и горните граници на напрежението. Релето за напрежение работи по принципа на изключване. Когато напрежението надвиши зададените граници, то моментално изключва товара. Бутонът Dobby служи за преглед на алармения журнал. Ще разберете за всички случаи, когато Zuber е задействал защита поради надвишаване на зададените граници на напрежението. След това е важно да се настрои времето на забавяне за включване на товара след инцидент. Това е важно за удължаване на живота на компресорно оборудване, като хладилници. Други напреднали настройки могат да се оставят на фабричните стойности и да се използват при нужда. Така че, за надеждна защита на вашето оборудване, препоръчваме да инсталирате реле за мониторинг на напрежение Zuber. Бързата реакция, качеството и надеждната работа на устройствата са високо оценени от професионалните електротехници. Реле за наблюдение на напрежение Zuber за професионалисти.